Da li pozdravljenje i kao kolega Tehrto opravo sa traktora gore v snivate? Se to je pravi trasez u kraju što su stali. Давай, давай. Давай, прав. Табор, коч, трябва го правим после. Няма, няма. Долу, долу ще бъде. Не, не, няма да можете. Засели го, засели го. Тука всички остават. Ники, ти ще го управлявате. Дай му газ. Газ, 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 газ. Браво.